Здравейте, пичове! В този клип ще поговоря за новия апдейт на GTA 5, който всъщност не е чак толкова нов, излезна някъде към средата на юли, но аз чак сега го хванах. И може би ще поговоря за моите впечатления от апдейта, ако не знаете с какво става. Просто добавили са много нови неща, нови paint jobове за кулите, рейсинг кули и като цяло map editor е съвсем променен, има съвсем нов game mod за състезания, който е stunt race. И доста наподобява на МТА състезанията, които бяха за Сан Андреас. И наистина доста съм впечатлен, защото са сложили доста нови къстъм обекти, които са като писти, има доста неща за лупинги и така нататък и така нататък. И реших да го използвам вчера и да направя един-два мапа и да видя за какво става въпрос. Първоначално да, наистина доста ми изкефи. Обектите могат да се стакват, но като цяло едитора е доста ограничен. Макар и да има доста готини опции с местоветовете на пътищата, на лупингите, на тубичките, които слагаш и така нататък. Много неща са ограничени, като например самата камера на мап едитора. В момента най-вероятно трябва да гледате един от маповете, които съм направил, така че надявам се да ви хареса. Качил съм го в Rockstar Social, около мога го изтеглите, ако искате. Добре, взето има доста ограничени неща. Например, камерата в map editor-а не може да мърдате много нагоре, което е много шибано. В смисъл, може да мърда само до определен момент нагоре камерата. След това нагоре не може да гледаш нагоре реално в map editor-а, което е много неудобно. Контролите също са много неудобни. И като цяло обектите не може да ги поставиш на абсолютно всяко място, което искаш, което е доста тегаво, може би най-големия минус. Трябва винаги да е на някакво определено място обекта, иначе няма ти да е просто да го поставиш. И не можеш да ги ротейтваш, или поне аз не съм намерил начин. Трябва първо да сложиш един нормален обект, който да е в правилна посока, след това трябва да добавиш още един към него, за да можеш да го ротейтнеш в определена посока, което е малко шибано и странно. И да, контролите са доста бъгави. Когато не бъгави, просто не са подходящи, не са интуитивни контроли, които аз бих използвал. Например, Rockstar според мен трябва да видят в мата контролите за map editor и наистина трябва да си вземат полука от това, защото там map editor много по-лесно се използва, колкото то дете са го направили. Направо е ужас. И нямаш чак толкова голям избор от обекти. И имаш ограничения, не можеш да сложиш повече от 150 обекта в мапа ти, което е, не знам, просто е смешно според мен, защото ако искаш да добавиш декорация, не можеш да добавиш декорация. Ако искаш да направиш хубав мап, трябва да го направиш в града, което е тъпо някакво, да я знам. И да, това е общо взето за самото правене на мапа, но доста готино да правиш мап, поне според мен, но много ограничения има, които доста пречат. Иначе да играеш вече готовите мапове, които Rockstar са ги направили, мисля, че наистина е топа на купона шампиона на народа, бебе. Гаджето ми бали, Барби като Марли, чади като Марли. Да, наистина, смисъл, готовите мапове, които са направени, вече са доста готини. Би трябвало да видите някои клипчета, аз съм доста слаб и направо ме размазват на тия клипчета. Но доста ми скефиха маповете, Rockstar много се постарали, са доста добре преценени. И там е проблема, че когато тестваш мапа, когато ти си го правиш, нямаш нещо за проследяване на траекторията на колата, пускат различни класове коли в състезанията и като цяло трудно мога ги прецениш скоковете да са перфектни, някакво, нека на мата, само с една кола всички и всички кацате перфектно, някакво, всички сте с различни коли, различни скорости, малко е тегаво и всички се бутате, врато, всички си ебавате майката, ако си първи, веднага някой от заре те изпреварва или просто минава през тебе, така просто рандом минава през тебе, някой пред тебе лагва и ти се блъскаш него и излиташ на майка си в газа. Това са минусите, но като цяло, ако се подобри този гейм мод, според мен ще бъде доста готин. Иначе, това е един от плюсовете, защото не е нужно да си буквално най-добрия, просто може да си някакъв бати слабак, като те спалне последен и всички се размажат отпред и се сблъскат и си ебът майката, може да ги изпревариш и да спечели състезанието, което е окей. Други недостатъци, да, както казах, лага е проблем, блъскането е проблем, че специално се блъскате и най-големият проблем е олигофрените с микрофони, които не мъкват и си говорят на немски, говорят си на руски, говорят си на какъвто език искат, брато. Въобще не им пука и не знам как да ги мютна. Това е много шибано. Иначе да, това исках да кажа в този клип. Може искате да пробвате да направите някой мап. Ако искате да направите някой клип, че пуснете го долу в коментарите да го видя. Може да го даунлода и да снимам клип на него. Като цяло още ще разуча мап едитор и ще пробвам да го така да освоя всички техники и да направя някое готино мапче. Сега Йони е до мен тук. Тя може да си каже нейните впечатления. Тя игра на един от маповете с мотор и между другото се представи доста добре. В смисъл с мотор доста добре кара. Според тебе, какво е чувството да играеш на този стънт гейм мод в Grand Theft Auto 5? Че съм със свободна птичка.
Чувствам се точно така. Чувствам се свободна птичка. Еми да, това е клипчето. Надявам се ви харесало. Ако ви харесало, си е бете майката, той, каквото искате пред цяло. Добавете му в Rockstar Social Club, ако искате да цъкаме заедно, аз постоянно влизам в GTA петичката, така че Venom Don, вече с едно ми е никнейма, добавете ми в приятели в Rockstar Social Club и може да цъкаме петичката, цъкаме някоя състезаница, някоя хайсче да удариме. Това е всичко от мен, дано ви е харесало всичко и стига си търк гзъв мене, братон, моля те, чао!